Соленото от живота и сладкото. Първо младото семейство трябва да мине от соленото. Както хляба и солта са неразделни, такава да бъде любовта на младото семейство. Първо се дава на булката, а така, защото тя идва в къщата. След това на младоженеца. Хайде сега на кумовете. Куме, ти си минал по много. Както меда е сладък, такава да бъде любовта на малко семейство. Само сладки лигове и сладки целувки да имат малко семейство. И сега следва шампанското. Кума обича, знае какво да прави. Да влиза в ролята си, куме. А така, разхлади го повече. А така. Колкото повече искри има, толкова повече деца ще имат младото семейство и много щастие. Сипвай догоре, куме! Сега младото семейство да не бързат. Една молба имам от татката от Ники и от мамата. Младото семейство да кръстосат ръцете. И сега внимавайте, слушайте внимателно какво ще кажа. Кой пръв си изпие шампанското, команда къщата? И ще броя до 3. 1, 2, 3. Ево, младоженеца, после знае, че мъжа винаги команда. Къщи като удря на масата, каквото каже жената, това става. На здраве на кумовете, на здраве на таткото, на сватбарите, най-хубавите сватбари. Сега отиваме при кума да ми каже вкуса на шампанското. Горчиво е! Хайде всички заедно! Горчиво! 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 Куме, какво чакаш, бе, куме? Я покажи как се сува една булка, ти си минал по този път. Ево, куме! Камерата да снима таткото шампиона Ники и неговата съпруга едно горчиво на най-хубавите сватбари. Браво! Ице, какво чакаш, бе, бак? Горчиво, а така, браво! И така, скъпи гости, от името първо на скъпите родители на младото семейство, от името на кумовете, от името на всички гости, пожелаваме на младото семейство щастлив, семейен дълъг живот, любовта на гълъбите, дълголетието на орлите, парите на всички банки, златото на всички роми и едно хубаво момченце, това го казва кума, да стане министър на финансите и да помага на всички роми. Близнаци ли? Опа! Две момчета да станат министри на финансите, да помагат на всички роми, това е желанието на кума. И много обич, много да се обичате и постоянно да се целувате. Куме, танц ли искаш или хоро?
един първия семейен танц. Преди танца, младото семейство ще си разреже сватбената хубава сладка торта. Младото семейство да хващат ножа, здраво, и да покажат пред всички гости своята истинска любов и обич. Младоженица, следвай внимателно какво казвам. Взимай ножа сега ти. Отрежи едно парченце. И го хващаш с ръце. Така. Сега всички гости тук сме се събрали заради вас, защото това е ваш скъп празник, незабравим празник. Хващаш с ръце и покажи твоята истинска любов към твоята булка. Така, нахрани я, да не остане гладна. Сега всички искаме да видим колко я обичаш. Изчисти я с целувки. С целувки, младоженеца. Така. Ето моя обич. Не се срамува, младоженеца показва своята истинска обич. Сега булката да направи същото. Айде булката. Аплодисменти за младото семейство! Ето ме истинска любов показват пред всички гости. Сега едно хубаво дълго горчиво на младото семейство. Горчиво! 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 Браво! Куме, сега си ти наред да нахраниш своята булка. От тортичката да се посладите. Айде, куме, айде, шампионе. Маничко, маничко. Ники, ти искаш? Заповядай. И туди. Окей. Благодарим на оркестъра. От скъпите кумове, от шампионските кумове за 2013, от скъпите родители на младото семейство, за всички гости, които са уважили младото семейство. И им благодарят, им казват на здраве на всички гости. За най-прекрасната двойка за 2013, тортичката вече може да дръпнат, защото младото семейство ще изтанцува първия си семейен танц. По желание на младото семейство, първи им семейен танц искат да им изпея една хубава песен на Тони Стораро, ако една звезда си. Децата може да се отдръпнат. Айде да чистите назад. си живота, вървях назад, а не напред, и пада по-високо, и не престанах да търся те. Сега пред мене ти стоиш, не вярвам на очите си, наявени ти имам, или си само остър. Ако една звезда, която носи любов и светлина, не си отивай, не ме оставяй, ще се погубя пак без любовта. Но ако само сам се остани си, не ме буди, а благодари ме и нещо се дони ме, да съм с них подръченя.
Хайде! Αυτό που μου συμβαίνει φοβάμαι τόσο να το πω. Αγάπη ήταν αλήθινη, εσύ αμάμε κι αφορμή. Σ' αυτά τα μάτια μου κοιτώ, τον έρωτα να βρω. Αν είσαι ένα αστέρι που πώς να φέρει στην άδεια μου ζωή, ποτέ μη σβήσει, ποτέ να μην μ' αφήσει, ποτέ να νύχα φιάδια κι αυτή. Όνειρο αν είσαι, τα φώτα σβήσε, τα όνειρα να ζω, μην ξημερώσει, ποτέ να μην τελειώσει, να μου είναι να σ' αγαπώ. Браво, младоженци, да се обърсне! Браво, скъпите родители! И сега, скъпи гости, всички знаеме, първото сватбено хоро трябва да поведе патрона, това е кума Шампионер. Краси! Айде, Шампионер! Яша краси! Яша брала Шампионе! Отдължено специално за шампионския дом за краси и за малко красиво семейство. От Ники, от патрона, от сватбара. Само за шампиона, за кума, за краси и от на 100 брала. Дайте се за малко семейство. Йоме! И продължаваме с поздравите от Пети, нашия брат, само за кума, за Шампиона, най-вече за първото семейство. От Пети от нашия брат, само за кума, за тебе, куме, Шампионе. Яша краси, Яша Шампионе.